смешно. Не искам да го гледам, нито да участвам лично. Наистина не съжалявам, че не ти отговарям. Просто няма какво да си кажем с теб. Не ме реши, ще ми лигнеш два пъти до такси. Падам в краката ти точно в три. Ще отворя вратата си за теб. Ти разбираш.